И здравейте, приятели, аз съм Данктър Бос. И днес ще направим едно клипче. Съжалявам за другите звуци, но просто няма как да ги спрям. Майка ми гледа някакъв филм, да записвам. Днес ще направим... Обежнете ме. Днес ще направим малко FIFA и малко футдрафт. Да започнем с футдрафта. И също ще... Ето ме, съжалявам. Съжалявам, ако лагвам играта, самата игра. Тук ще избера един азар. Тук ще избера Агуеро. Килям Ембапе. Ой, тук не знам ли кой ще взема Марио Гьоце. Все пак е от Борусия Дортмунд. Ето. Това е някакъв германе. Уй. То, добре, то съм перфектен. Сега не знам каква ще ми е защитата. Знаете ли кой защитата също ми е английска? Защита, да. Английска защита. Да, видял се, че английска. Тук ще избера Тим Холанд. Не. Едуардо. Едуардо. Тук. Кай Уолкър. Тук вижте само. Без да скъл го взех. Ми се парят някакви пълни буклуци. Нямам един лав вратар. Добре. Това аз наистина нямам хубав вратар. Знаете ли кой ще сложа кушта? Не. Не, някак да сложа кушта. Майка ти. Знаете ме? Би трябвало да не лаги, защото при мен не лагвам. Съвсем малко. Знаете ме. Ой, видал ли играе, бе, бате? И този видал ще игра на двете мистри. Не е далеко. Еми, що? Кът трябва да се прави, ще се прави. Ако ги бием от първия матч. О, ще ги бием от първия матч, да? Вау, и то от сега играем Хърватия и Белгия. Хърватия и
Anglia. E Luka Modrić se spojava s drug rezultat. 12 za men, za Hrvatija 12 za tjah. И тук пак ги бием. И тук също. Но баш ще ги бием. Извинете ме за този шум, който го чухте. И Тотман може да не ги бием. Може да. Няма да ги бием. Няма ги бием Тотман. Сколько още няма ги бием? Мама, май, май, искаш да те права, мама, май, май. Песня, кога песня, да ясна, знам кога. Дали ще има опражението? Добре, нещо хубаво е. Не, не е хубаво. Това бих видал. Дихия 9 е много малко слабо. Много добре, много добре става. Много добро. Вижте колко са ефтини. Ще взема един специал силър пак. What? What? Вау! И вижте какво ми се падна от специал силър пака. Най-якия играч на света. Добре, нещо хубаво, ново, Дима Рятва. Не, Гомес! Гомес, в принцип, играе централен апарател. Това пък ще е нещо хубаво. Казвам, че над 83. Е, 82. А не. Тиш, казвам, че 82, 83. Е, 84. 85 даже. Това е 83. Не, 82. А не, 84. Ой, моя вече е от друг отбор. Аз тук ще го забелязах това. Нещо тъп ще е тук. Аз го ми казах. О, изобщо не е тъп. Томас Милер, 8-6. Изобщо не е тъп. Вижте ми карте, кой е на първо място. Ето го и симуланта, който... е много добър по дриблинга. Сравнете Роналдо 88 дриблинг с Неймар 95 дриблинг. Знаете ли какво ще сравняваме? Сравняваме Лука Модрич. Не чакайте. Роналдо срещу Арес. Почваме. 90-92-84. 89, 91, 92. 86, 55, 91. Две легенди, 3-4 легенди, 5 легенди. Не, нямам друга легенда. Да. О, 6 легенди имам тъс кукоча. Кое имам тъс мен? Ще играем в FIFA. Опазинете ме. Искам да... ще ви покажа само...
борат. Он само от борат. Защото не ми остават много време. Това е така и така. Вижте почти. Ето горе, сега гледайте как се скри. Лъп. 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 Вижте, ще се върнем. Парадан-дадан. Ето го, отборът ми, само е по-скутен. Вижте го, не мога да го приемам. Съжалявам за този звук, да чуш на интересите. Ето ги и всичките ми играчи. Това е по-скоро, чакайте. Тоз, и тоз, чакайте. Уи, не ги обърка. Чакай. Извинете, не също. Да, точно е. Малъската ми пита нещо. Не гледайте този. Скоро. Кой да ми бъде? А, да, и ей, той е хусек. Да, така е въздуване. Може утре да направя ключен. Не покажа за коен. Утре ще направя, може би, ключен. Гол. Но само един. Една точка. Такава точка. И винаги мисля за така, бе. Ти кът стане си тъй става. И това е гол с колко точки. А, не, няма. Но съм дано. Това вече някак да не е гол. Не! А, малко, много малко. Ами това вече някак да не е. Две точки гол. Много, много добре. О, три точки. И сега се стара ден. Отново три. Е, няма да е три. Само две. Да, виждате защо ще направя клип. И до сега ще ви покажа. Ето за е това момче. Ной Сане. Как се казва той? Сане. Да, вижте. Арва, махай се. Арва, бързо. Вижте, бързо. Аз имам 4, пък то е нужно 10 и тук давам много. Бързо. Тук дава доста, ето. 5, 6, сега 7, 9. Да, да много харесал клипчето. Аз как давам търбос. Ще се видим следващия път. Бай-бай, скилипи, папа, па.